Така, заснимаме. Какво? Как да го кръстим? Снимаш ли? Да бе, вече 5 секунди, 6 секунди. Ха-ха! Сега сме на извора на Дунав. И това тук е българска стотинка. И сега тя отива ето там. Лок. В момента сме на Херцогенхорн. И нека видим гледката. Малко не се вижда много добре, понеже слънцето е срещу нас. Срещу нас. И така. Okay. One more time for the English viewers. Ja, ich komme. И така, в момента сме на една кула, близо до връх Херцогенхорн. Тук е гледката от количката. Слънцето е срещу нас, нищо не се вижда. Ето, тук в другите посоки. Това тук е Шварцвалд. В момента се събират пари. Така. Хоп, ето там е следващия връх, който ще покоряваме. 1400, не знам си колко метра. Сериозно? Нека погледнем сам. Тук е скучно. Ето как изглежда. Долу. Другите ентусиасти. В момента сме при най-високите водопади в Германия. Трибергер Васерфеле. Доста е мъничко всъщност. Водопадчето. Така, хоп, в момента сме на моста. Много хора. Някои се опитват да заснемат велики шедьоври. Отиваме от другата страна. И водата естествено продължава да тече. И така. Това е града Триберг. Още веднъж. Та-да! Преди малко бяхме на моста, сега слязохме по една пътечка и ще гледаме следващата част от водопада. Всъщност е много красиво и успокояващо. И така продължава надолу, още 5-6 водопада. Преди малко пак бяхме горе на моста и ето следващите водопади. Всички тук сме професионални фотографи. Почивахме в беседката преди малко. Ето тук са другите професионалисти. И така. Това беше. Това ще е последното за днес, защото батерията свършва малко много бързо на това фото. Искам поне да остане мъничко. Ето няколко водопада. Наистина вече станаха много големи и са наистина много красиви. Ето наоколо как изглежда района. И така, до следващия път. Съвсем едно малко видео да направим. Това е коледния маркет в Генгенбах. Там голяма навалица. Затова в момента съм на спокойно място, за да мога да заснема
центъра на целия град на спокойствие. Im adventlichen Gengenbach, das macht uns ebenfalls froh. Gleich schlägt die Uhr 6-mal und das Spiel auf der Bühne beginnt. Dann ziehen sie ein in die Schatztruhe der Fantasie, Sams und seine Freunde. Große Künstler haben diese Gestalten geschaffen. Paul Maar, Katrin Engelsen, Rotraud Susanne Berner, Nikolaus Heidelbach, Klaus Enzikat, Axel Scheffler und Sabine Degraun. Sie haben sie in ihrer Schatztruhe der Fantasie. Achtung, da kommt ein Auto. Ja, ich weiß. Едно обикновено клипче на специалното влакче, което не е в Луна парк, но все пак е влакче, на което ще се возим. От тук надолу. Hast du ein Video? Ja. Oder ein Foto? Nein, das ist ein Video.
Ами, това е. Малко опасно. Всъщност, май е забранено да се снима видео, така че трябва да се внимава много. Честно казвам е супер забавно. Спирачки, спирачки. И газ. Как страшно! Това тук ми е спирачката. Да потеглем отново опасен завой.